Това, което ние ще направим като партия. Включваме се във всеки един протест, няма да се мъчим по никакъв начин да влияем партийно, а ние като политическа партия призоваваме другите политически партии да направим така, че да помогнем на хората да осигурят своето настояще и бъдеще и ние да бъдем помощните средства, а не да бъдем хора, които да пречат и да разделят този процес. Да се разделяме на партии и организации на 28 да подкрепим и имаме обща кауза. Сега е време да се борим за общата кауза, а не да се разделяме по някакъв начин. Въпреки че съм координатор на партия Величие, аз подкрепям нашия кмет и вярвам, че той е невинен. И също така вярвам, че единственият шанс да се преборим с това управление, управлението на прасетата, е ако гледаме за нашите допирни точки, обединяваме се и се борим заедно. Здравейте на всички! Искам да благодаря, че толкова много хора са дошли днес в работен ден да уважат хората, които организираха този протест. Искам да им благодаря на тях, че решиха да го организират, да поемат отговорност. Така че нека аплодираме всички тези, които поеха отговорност и организираха този протест. Хиляди излязоха по улиците на България, за да поискат оставката на кабинета Желязков.